Аз съм Супер G1 и вие сте в новото ми видео, където ще ви покажа факт, който разбрах днес буквално. И то е, че главата на Нани може да се мърда. И сега ще ви го демонстрирам, когато вляза при бролерите. Отида където е Нани, това роботче. Друг факт за него е, че той е кръстен Нани. Плеер, тайтъла му е Нани, защото той е дете гледачка. Ако искате да правя поредица, където казвам факти за Brawl Stars, се абонирайте и искам да направим 500 лайка. Нека да съберем 500 лайка и ще правя поредица, където ще казвам историята на всеки броулър. А сега да ви покажа факта. Влизаме в тренинг групсовете. Ако искате и вие го пробвайте, нямам нищо против. И в момента пускам си супера и мога да мърдам роботчето на Нани, докато не се струши. Между другото, това е трудно за мен, защото малко по-трудно е контролирането на роботчето, понеже е много... не знам как да ви го опиша. По-трудничко е, опитайте и ще видите. Но в даден момент, дори да няма нещо пред роботчето, то се взривява, защото мисля, че беше така, не знам, не съм сигурен. И ще се опитам да ви го докажа, но ако не успея, можете сами да се опитате. Добре, не успях. А сега... Оставете 500 лайка и ще правя поредица, където ще казвам факти за бролери и други. А сега, чао от мен.